Диабетните язви на краката са една от водещите причини за ампутация на краката в световен план, като последните проучвания откриват променено образуване на гранулационната тъкан в тях. Тромбоцитната автоложна плазма е плазма на пациента без еритроцити, съдържащи единични неутрофили. Броя на тромбоцитите, в която е близко до техният брой в периферната кръв. В тромбоцитите се намират растежните фактори, които се активират в резултат на загубата на контакта на тромбоцитите с синтодема при излизане от кръвният поток. В резултат на това растежните фактори и протеините, намиращи се в тромбоцитите, стимулират заздравяването, подпомагат клетъчният растеж и генерират нова тъкан. Не случайно първият отговор на тялото при нараняване на меките тъкани е да изпрати поток от тромбоцити към мястото, за да ускори процеса на възстановяване. Плазмотерапията е форма на регенеративна медицина, която използва естествените лечебни сили на кръвта, като инжектирането на плазмата в областта на раната води до нейното по-бързо заздравяване. В случай на големи кожни дефекти, в съчетание на плазмотерапия може да се използва и биологичен имплант, представляващ колагенов деградируем биоматериал, служащ за матрица на насочената тъканна регенерация. Тази преходна матрица стимулира фибробластите и растежни фактори. Продуцират се нови колагенови влакна, запълващи празните. Постепенно колагеновата матрица се резорбира в рамките на процеса на регенерация и се замества с собствена автологична тъкан. Ургентна ситуация, като тромбоемболии. Там обикновено раните са по-дълбоки, по-големи, но след екстракция на тромба пък има по-добри условия за регенерация. Докато не се възстановят точно тази. И там нещата върват малко по-добре, докато при трофичните язви, венози, прегнател склероза, там... Особено диабет стъпала, където е нарушен кръвотока. Там, където имаме сросяването повече проблеми, там нещата по-повърхностни рани, едната зараства, другата се появява. Там, където е хроничен проблема, малко са по-трудно лечение. Но и там протокол, грубо казано, е един и същ. Да няма гноево възпаление, има ли хубави гранулации, всичко това работи. И най-важното е, че когато на етапа на чистене се използват един вид превръзки, а на етапа, който е поставен вече мембраната или материал, нали, от този колагенов материал, там се използват превръзки, които държат влажна основа. Защото зарастването, регенерацията е най-много добре. Винаги трябва да има влажна основа. Принципът на лечение. Точно тази плазмотерапия можете да откриете в медицински център Топ Медик Ямбол.